внимателно. Браво! Сега станете пак да направим още една интересна асана, която ще можете. Гледащо надолу куче. Заставаме в гледащо надолу куче. И както сме в тази поза, вдигаме едното краче нагоре. Това е пишкащо куче. Да. Връщаме крачето, вдигаме другото краче нагоре. Връщаме надолу. И оттам сядаме в детска поза, в която винаги почиваме и разпускаме. И накрая ще ви обясним как ние в йогата се поздравяваме с поздрава намасте пред гърдите, което означава пожелавам ви щастие. И нека всички да усещат слънцето в себе си и да бъдат щастливи. Много благодаря за поканата на Комисията за борба с противообществени прояви на пълнолетни и непълнолетни. За нас беше удоволствие да представим част от нашата йога практика и вие да бъдете съпричастни с нас. Беше ни приятно. И също така от тази трибуна да благодаря и на кмета господин Върдумски, че откликна и помогна да има подходяща зала, където да се направи едно прекрасно студио за йога, децата да се запознаят и да практикуват нещо ново, интересно и много полезно за тяхното здраве. Който желая, всеки понеделник и сряда от 4 до 5 са практиките в читалище Просвета на 3-ти етаж. Благодаря и за вашето участие. За нас беше чест. Намасте! Намасте! За нас също беше чест. Нещо уникално, нещо различно. Благодарим и се надяваме да Слагаме